здравейте YouTube, аз съм Дълбо и тук с мен е Раджила 51, днес пак ще играем тази игра. Ето с много тъпо име и Данилчо, почваме. Почнахме. Ай, чай. Чек, ти си толкова. Не! Аз съм кухия. Да, ти си кухия. Аз трябва да взема това. Бутни го той камъч. Чакай само да разгледам. Значи тук сега ще бутни това. И после точно така, трябва да бутнем и това. Да. Не сте нивото. Още от първия опит фейл. Трябваше да го разгледам. И он стана Аз съм тук. той няма да има. Сега купа е. Купа е това. Отиди си вземи диаманта, това трябва да го дигна сега, виж. Отиди си вземи диаманта. Чекай, стой още там, стой там. Не съм много. Махай се. Сега трябва да дигнат. Аз това да го бутна. Не трябва, махни се от него. Махни се. Чакай. Давай, подскачай. Ти май трябва да дойдеш при мен. Що? Да мой двамата го бутни. Не мога, аз съм това и мога поскоча. Можеш. Не мога. Можеш. Не мога. Ай, ви. Ако мога, ти си виновен. Добре, аз това не мога да поскоча. Трябва да бутна купчето. Ето. Къде ще го бутнеш? Тук на земята ли? Да. Нали трябва да го сложим на това? За да можеш да пуснеш тази ръчка, това се отвори. Трябва да се разменим позициите, май. Скачи са. Трябва да се разменим позициите, бе. 3 левел. Не! Да там, Не мога да го прескоча това. Ай, ви. Аз. Не, чакай. Видя ли, че мога да го Аз мога да го прескоча. Гледай, стой тук. Ти можеш, ама аз не мога. Видя ли? Добре, айди. Май го това няма. Няма да го мана. Това е лесно. Сега виж. Аз ти казах да бутна купчето на земята, но ти не. И добре, какво ще Закупа. Дай сега да... не знам. Дай някакво друго ниво. Дай това ниво. Айди. Това е лесно, бе. Давай минал. Айде. Сега. Бутня пак. Сейте там. Тази дечка да активираме. Давай сега, бутни ми го пак. Аз да съм тук. Зеленото трябва да бутниш. Пълно ти трябва да бутниш това, защото аз няма как да... Айде, бутай зеленото. Защо има две ръчки тук? Бутай го пак. Старай, вече сега ги бутна. Джампи. Бутай. Аз бях 50 000 скарал, няма. Ама ти не натискаш. Стой тук сега. Стой ти тук сам. Аз винаги стоя. Ай, джампи тогава. Стой там на синито сега. Стой сега там. Стой! Добре! Стой на него, ще вземеш. Сега активирай го това. Активирай го. Добре, ще активирам тук това долу. Там голи. Розовото активирай така. Как да го... Сега завърти го, мани го. Що завърта сте? Давай сега. И сега, после като таковаш, като ми го цъкнеш, аз трябва да и после пак отиваш тук. Ще мина аз там тук. Махай се от тук. Сега трябва да ходиш тук пак. Да, много... той ме използва се. Давай! И ти ме давай! Взимай си тъпото диаманче. Здрасти, диаманче. Тъжен кажа ли пари? Легит! Чекай! Ще завършим с би. Оле, ако завършим с С, ние сме най-слабите. Това сега тук ще ни спука. Много ще е лесно, да. Давай, минавай. Няма да умреш. Оле, майко. И се трябва джампи. Оп. Да, много че е лесно от тебе. Да. Къде бе?
Добре, просто следвам това. Каквото стани. Стой така. Щипанк. Сега Айде. трябва да се върнем. Банк. И това много... Фак. Давай. Чакай да махна от тук мишката. И аз тук падам. Боинг. Ти трябва да миш тук. Аз теж да падна от кой. Ми трябва да се така да такова, шади. Давай! Не бе! Какво е? От тук назад. Ето тук така. Ми няма хо. Опа, Ай, давай. спак. Айде да видим кой ще го мини първи. Ти нямаш никакви задължения. Какво да направя? Гледай. Ари бе, джърпи! Ще завършим с С и ще убия. Айди, давай. Еу, косичките ми са вей. Ще се види на тебе хуеви. Това ни да играем с кащуля. Така си дат. Банк. Защото няма после как... Как ще миниш, бе? Аз ти викам, де ги цък, що си ви ги цък? Добре. Сега ти пожелавам да падаш. Няма ниво като падна. Ще убия. Нали, знаеш, тази сега. Ама ако паднеш тук човек, ще убия. Давай, падай, няма как да умреш. Тя пада като тук, като такова. Като Тарзан. Давай, Оли, сега ако умреш. Еу. Давай. Видя ли, че не умре? Сега ще завършим с С. Баба, че ще завърши С. Видя ли, че завърши с Б? Добре, давай. Голямото ниво. Хубаво, ще го минем. Просто Просто трябва да следваме... Мерси. Просто трябва да следваме тук. Айде, аз ти отворих тук. кой ми отвориш? Аз ще след. Ето тук отдолу сега. И трябва да минеш от тук. Щанк, да вземеш диаманчето и не знам после. Опс. Дам аз. Да, ма и аз. Ми трябва да скачиш горе. Качи се горе сега. Давай сега. Цъкни го това зеленото. Точно така, кака. Сега цъкни синьото. Жълтото. Слушай сега, стоиш тук. Не ли лавото? Не ли бялото? Цъкни тъпото бяло. Браво. Не. Сега цъкни пак жълтото. Т.е. бялото. Цъкни го пак. Ми цъкмък. Цъкни го пак. Аз съм наляво надясно. Не, шегувам се. Сега цъкни зеленото. Цъкни го пак. Виж ли какво ме намеря? Цъкни го пак. Не го цъкаш. Цъкни го пак. Това не може да го минем. Сега цъкни бялото пак. Цъкни бялото. Бен дал да викаш. Така. Сега пак цъкни бялото. Така. Сега пак... Не го цъкаш. И така. Така, и сега... И чао. Даниеле! Шегувам се, бе. Ще запуша тук това. Знаеш? Ще отваря... така, стой така. Стой. Отвори го пак. Вече мога да се ходиш. Айде, чао. Айде, кой повече слушай. Да, ама кой вземе диаманчето, е? Сега ще затворя всичко. Мързим. Айде. Да, това е за видеото. Благодаря, че гледах този клип. Аз бях Дойбул, тук с мен беше Режила Песа и Бъба.